Здравейте отново с въпроси от нашата електронна поща, скъпи приятели. Илиан Диянов търси мнение по въпроса: има ли бъдеще Макс Верстапен в Red Bull? В крайна сметка, много интересна е тази тема. Благодаря и за добрите думи. Защото Макс е наистина абсолютният лидер на отбора на Red Bull в момента. Но отбора не е онзи, който беше в периода след 2010 година. Не е абсолютният лидер в Формула 1 в нито едно отношение. Да, има добър бюджет, има добра структура, има добър партньор в лицето на Honda, но съвсем не прави най-добрия продукт. Тейлър Нюи очевидно дава интересни решения, оригинални решения, но ефектът от тях не е онзи, който имаше и в годините, в които работеше в Макларен, преди това в Уилямс. От тази гледна точка, бъдещето на Макс Верстапен в Red Bull, като чиста техника, с която той разполага, съвсем не случайно вече няколко пъти беше поставено под въпрос. В същото време, абсолютно за никого вече не е тайна, че Тото Волф през август месец опитваше да подпише с Макс, независимо дали за следващия сезон или за 2021 година. Имаше различни варианти на тези разговори. И ако това не се случи за 2020 година, т.е. за следващата година, вероятността Макс да бъде привлечен в Мерцедес през 2021 година съвсем не е малка. Като причина за един евентуален трансфер е не само превъзходството, което Мерцедес има в настоящия формат на Формула 1, като структура, като финанси, като начин на работа на отбора, но и несигурността, която има около бъдещето на отбора на Red Bull, защото аз мисля, че неведнъж е ставало дума за желанието на Матешиц още преди няколко сезона. Не случайно бяха и заплахите на доктор Марко, че Red Bull ще напусне Формула 1. Те не бяха толкова безпочвени, колкото изглеждаха в определен период от време, защото интереса на Red Bull би могъл да бъде пренасочен към футбола, към участие в Шампионската лига с някои от неговите клубове, защото те съвсем не са малко вече, и така влизане в една друга сфера на популярност извън моторния спорт, запазване все пак на някакво участие, но вероятно с Астън Мартин и така нататък и така нататък. Участието на Honda също така съвсем не е 100% гарантирано. Всичко много ще зависи от престането до края на тази година, евентуално следващата година, защото погледа на японците напред във времето ще бъде свързан с това какво наистина могат да получат при новата Формула 1, с новите правила и така нататък и така нататък. За Мерцедес изглеждат нещата далеч по-сигурни, като по-далечна перспектива от тази гледна точка, плюс желанието на Тото Волф и на екипа да го привлече, съществува. Съществува, разбира се, и вариант Ферари, за това също се говореше, но при положение, че Люклер прави толкова силен сезон и начало на кариерата си при тях, вероятността двамата да бъдат събрани в един отбор практически е изключително малка. Така че как точно ще се развие кариерата на Макс, според мен е много трудно да се прогнозира. Аз лично смятам, че по-скоро можем да станем свидетели на едно преминаване към Мерцедес на мястото на Хамилтън след 2021 година. Ако, разбира се, Льюис наистина поеме в тази съвсем различна посока на живота си, в която е все по-активен в момента, в крайна сметка. Мода, присъствие на важни различни събития и така нататък, той има мисия, която е съвсем различна от това просто да кара автомобил в Формула 1. Така че това бих дал като така някакъв отговор на въпроса за бъдещето на Макс. Благодаря за повдигнатата тема. Ще бъдем отново заедно скоро.